Сега продължаваме нашия разговор с Павлина Собашова от ЮАР. Надяваме се да сме възстановили връзката с нея. Госпожо Собашова, чуваме ли се добре? Да, аз ви чувам чудесно. Надявам се и вие да ми чувате. Чуваме ви. Ние... Идеята беше да започнем от референдума и да продължим с традициите, но нека започнем с традициите. Тук показахме един репортаж за едни млади момичета, които пеят народна музика. А знам, че вие в ЮАР, освен така гражданската и политическата си активност, развивате и много дейности, чиято цел е точно тази, да се поддържа връзката с България. Може ли да разкажете малко за това в началото? Да, можем да ви разкажа. Тук имаме недавно училище, което вече от доста години, повече от 10 години работи. Имаме повече от 30 деца, които редовно посещават училището и много ентусиазирани да изучават български език, заедно с родителите си, разбира се. Освен това имаме танцов състав, в който участват и възрастни, и деца. Много упорито се подготвят за наши тържества, изнасят концерти. Особено всяка година правиме благотворителен концерт за набиране средства за дружеството в края на годината, където участват и децата от училището, и танцови състав. Имаме също самодейна театрална група, които се изявяват и с които правиме много български пиеси. Вече сме правили Криворазбраната цивилизация, Женско царство. Тази година ще правим Милионер по Гогол. Хората го приемат много добре и с голяма посещаемост тези мероприятия. Казахте, че... Казахте, че има неделно училище. Разполагате ли с достатъчно учебници? Има ли букварчета за децата? Да, всяка година осигуряваме учебници от България. Работиме и по специална програма за неделни училища, разработена от Министерството на образованието. Набрали сме също и доста голяма библиотека от дарители, получаваме книги и да, имаме доста добра база. Очевидно сте една доста активна общност. Да преминем към този въпрос, който се опитахме да зададем още в началото на разговора за вашето участие в предстоящия референдум на 25 октомври. Знаем вече, ще има разкрита секция при вас. Въпросът е дали имате готовност с организацията, свързаха ли се с вас институциите, които отговарят за организирането на тази секция? Ние самите имаме готовност. Вече сме приготвили хората, които ще обслужват секцията в неделния ден. Очакваме изключване от посолството с техните изисквания точно. И нямаме връзка с Централната избирателна комисия. Не знаем дали и кога точно те ще се свържат с нас. Надяваме се също да се свържат, ако имат някакви по-специални изисквания. Имахте ли проблеми около събирането на подписите, защото ние получаваме различни сигнали от българи в чужбина, свързани с електронното заявление. Много от тях се притесняват за личните си данни. Затруднения не сме имали особени. Според мен електронния вариант работи много добре. Единствено трябваше да организираме хората да запишат един и същи адрес, на който ще бъде отворена секцията. По принцип не сме имали затруднения. Освен това, има и притеснения около самата организация на референдума. Има също така сигнали отново от зрители на BIT, в които се казва, че е възможно самите институции да не успеят да предоставят на време необходимата
техника за провеждането на този вот, да изпратят необходимите представители, за да се сформира комисия? Ами ние лично не сме изпитали още някакви особени затруднения. Ако има такива, може би за бъдеще ще ви информираме. За сега, както казах, очакваме следващата седмица да имаме среща в посолството и да говорим по самата организация. Не мога да спекулирам и да кажа, че има затруднения, когато сме изпитали такива. Госпожо Собашова, един последен въпрос. Колко българи се очаква да гласуват в тази секция, която ще бъде разкрита в Мидранд? Очакваме повече от 150 човека да гласуват тук. Една сравнително голяма българска общност. Добре, благодарим ви за това включване. Павлина Собашова от Южноафриканската република.